Здравейте! Ако и вие сте като мен от майките, които бързат всяка сутрин, но искат да имат свеж и естествен вид, имам за вас една 5-минутна рутина, която ще ви хареса. Стъпка 1. Слагам праймер, за да подготвя кожата за по-дълготраен грим. Стъпка 2. Слагам фондютен с леко покритие за свеж и естествен вид на кожата. Стъпка 3. Правя контур, малко дефиниция за скулите и има мигновен лифтинг ефект. Стъпка 4. Молив за вежди. Бързо оформям веждите за по-изразителен поглед. Стъпка 5. Спирала. Един слой и миглите изглеждат дълги и обемни. И последна стъпка, глант за устни. Последния штрих за свеж и хидратиран вид. И ето го крайният резултат. Само 5 минути и сме готови да покоряваме деня. Каква е твоята бърза грим рутина? Сподели в коментарите.